Общо 7 отбора се включиха в турнира по стрелба с пистолет Макаров, който се проведе в учебен център Добрич. Полицията и военните бяха представени от по два състава. Участие взеха още служители на областна администрация Хасково, както и на общините Хасково и Димитровград. Стрелбата ще се извършва от 20 метра по стандартна шена, като положението за стрелба е по избор на стрелящия. Ще се проведат 8 зачетни изстрела. Най-високият резултат печели, ще има индивидуално класиране и класиране по отбори. Участниците в надпреварата имаха възможност да опитат и стрелба с калашников, снайперова пушка Драгунов, картечница и въздушна пушка. Своите умения с оръжие премериха областният управител на Хасково Гинка Райчева и кметът на Димитровград Иво Димов. И двамата показаха отличен мерник. Като водач на този отбор в началото не толкова добре, обаче емоцията е много силна и може би това измества ръката ми в последния момент. Прекрасно се чувствам. Тръпката е невероятна наистина. Върнах се поне едно 30 години назад в времената, в които защитавахме държавния интерес. Нашето поколение 2 години беше в казарма. Турнирът е по повод празника на сухопътните войски, който отбелязваме на 19 ноември. По български обичай най-напред да бъдат здрави, да бъдат спокойни, да нямат поводи, в които да включват отрицателни емоции, а само напред да вървят. Да са здрави преди всичко, да са обезпечени с всичко необходимо. Една държава е силна, която има силна армия. Надявам се държавата да направи така, че да имаме наистина силна армия. Крайното класиране показа, че най-точен мерник имат полицаите, които заеха първото място, втори бяха военните, а трети – служителите на община Димитровград, водени от кмета. Най-точен стрелец е Пламен Колев от областната дирекция на МВР.